ние се опитваме да поправим тялото си отново поради необходимостта да бъдем харесани. Аз напълно поощрявам работата с тялото. Смятам, че всеки един спорт, който ни доставя удоволствие, ще има благотворен ефект, както визуално, естетически, така и здравословно. И че е много нужно, много важно да намерим онази практика, която ни помага да се чувстваме добре в собствената си кожа. Но отново е добре, ако правим това не с мотивацията да се харесаме на половинката си единствено или на всички останали около нас, а по-скоро да не позволяваме средата да ни формира, да достигнем до нашето усещане за автентичност, което е излъчване. И то може да бъде магнетично, дори и когато не сме в съвършената си телесна форма. Когато тези две неща, вътрешната магнетичност, проявата ти в света и външната форма могат да бъдат съчетани, тогава може би действително е оптималният вариант, в който ние се чувстваме максимално добре. Но иначе ние не трябва да позволяваме средата да ни формира, защото ние живеем в една среда, в която има страшно много напрежение за това как да изглеждаме. И е хубаво, ако ние не си позволяваме да бъдем свързани с тези външни критерии по начин да се съревноваваме, да се сравняваме, защото това много рядко е в наша полза. Важно е ние да може да си създадем усещането, да намираме време за себе си и в него да правим онова, което на нас ни харесва, включително и физически. Да сме будни с сетивата си, да сме свързани с тялото, да танцуваме, да използваме всичките възможности, които са ни предоставени, както чрез упражнения, козметика и други неща, така и с инструментите, с които ние може да се поддържаме отвътре. Защото иначе ние заобикаляме една дупка. И в тази дупка ние се опитваме да сложим покупки, пластични операции, всякакви неща, с които да прикрием да си създадем фасада, с която да прикрием нещо отвътре. И тази дупка трябва да бъде огледана, защото всъщност в нея се крие най-големия ни потенциал. Това е да открием какви сме в действителност, да обикнем онзи, който живее в това тяло. И тогава тялото ще ни последва чрез тази любов. Ще може да бъде по-здраво и съответно да ни служи по по-добър начин. За мен е много важно да имаме различни проявления в ежедневието си. Тоест да не сме само партньора, само майката или само работохолик. Различните роли означава ние да открием всичките нейни лица на любовта си, на проявлението си и за това да останем будни за света, за новото, за това, което ни стимулира. Нашата вътрешна мотивация всъщност е заряда, с който ние може да се обновяваме. Всеки ден да сме нови, да имаме заряд и с този заряд да отиваме на тренировка. Това означава, че ние разглеждаме вътрешните си противоречия, конфликтите си. Автентичният човек и в частност автентичната жена е тази, която е спряла да прави компромиси с себе си, която може да застане зад изборите си, да каже това е което аз искам, а не това, което аз трябва. Включително, пак казвам, и тренировките. Ако ти я правиш само защото трябва, ти се измъчваш тялото си. Да, може в крайна сметка да проявяваме воля, упорство, сила и така нататък. Те са добри, това са важни качества, но както ти самата казваш, повече свързани с мъжката енергия. И затова е хубаво ние да правим каквото правим през насладата, през удоволствието, през желанието. Да се свържем с онова, което ни утвърждава и тогава тази сила, която вече усещаме в себе си, може да ни послужи да постигнем каквито цели искаме, включително и визуално. Най-общо казано, това е да намерим личната си власт отново. И това означава не върху другите, а върху себе си, своите желания, своите интереси, своите стремежи, своите купнежи. Да се събудим, да си създадем една нова действителност,
която ние да сме написали за себе си, да бъдем в синхрон с нея, съгласни с нашия живот. И тогава тренировките ни, те не са противоречие, не са усилие. Те следват нашия начин на живот.